Днес искам да призова хората, които са скептични към мрежовия маркетинг. И също така да ги попитам, какво ви кара да се чувствате несигурни? Мрежовият маркетинг е легален бизнес. Това е същото, като да препоръчате хубав ресторант на приятел. Само че тук получавате комисионна за вашата препоръка. Това не е схема за бързо забогатяване. Тук трябва да вложите труд, за да видите резултати. Това е бизнес, който може да се управлява от всяко място в удобно за вас време. Няма да ви убеждавам, просто исках да знаете какво предлага този бизнес. Ако някой се заинтересова от начина да изкарваш допълнителен доход с гъвкаво работно време, може да коментира под видеото или пък да ми се обади. Ще се радвам да споделя повече.